вижте, дами и господа, новите сенки. Паритлата. Новите сенки от Габито, хора. Днеска правя тики-токи. Новата праритла. Хубави са, нали? Вижте, новата паритла. Его да ми я покажа. Его. Хубава ли? Да. Ще я пусна за TikTok този клип. Днеска го пускам в TikTok. Да гледате. Днеска да си намажа. Вижте. Вижте. Да. Новата преритла. Новата. Чудесна е. Затваря си. От тук има пак. Затваря си. Вижте. Хубави ли са сенките? Хубави са. Нали? Хубави са.